Още една изложба, която можете да посетите този път на малко по-порасналите деца, току-що завършилите вътрешен дизайн младежи от организация Барака. Проектът е създаден от групи млади дизайнери, които са завършили Ново български университет. Интериорен дизайн. Това, което се занимаваме, е ресайкъл нещата и това е рециклирането на предмети, като ги превръщаме в дизайн обекти. Повечето предмети ние ги взимаме, ние ги събираме, иначе и хората ни дават различни работи, непотребни, които, примерно, микроволнови, които са се развалили, и ние ги дават на нас, ние да ги превърнем в нещо. Всичко тръгна от университета. С нашия преподавател Борис Сергинов правихме съвместни изложби, имаха голям успех и ние решихме да продължим тази дейност и след университета. Защо Барака? От стари неща правиме продукти и решихме да е Барака, място, което се държат инструменти, място, което не е много удачно, приветливо и така нататък, е малко разхвърлено, при нас е разхвърлено, като се работи и има доста буклуци. 7 човека сме. 2 момчета и другото са момичета. Един от последните ми проекти беше стол от гуми. Идеята дойде, тъй като много се придвижвам в София и има постоянно изхвърлени гуми насякъде, насякъде. И това го сметнах като голям проблем и реших да направя нещо от гуми. В случая, нали, е стол от гуми, нали, с 4 гуми, но се надявам хората да го харесат и да има желание тези гуми да не съдат по улиците на София, ами да почнем да ги правим на столове, на маси, на какво ли не още. Организирането на една изложба за нас е около един месец, месец и половина. Всичко става много бързо, като идеи, като направата на продуктите и после реклама във Фейсбук. Отзивите са положителни, харесват им нещата, които правим и се надявам за бъдеще да ни подкрепят в проект Барака, за групата и да продължим и ние да творим. Ако творчеството на младежите от Барака ви се е сторило интересно и нестандартно, то това, което